Здравейте, вие сте с SkyGym, с мен Йоана. Днес ще потренираме за стягане и оформяне на рамената. Преди това обаче ще започнем с кардио упражнения в рамките на 10 минути и за тази цел ще използваме този уред пътека. Започваме с едно базово упражнение, което ще натовари трите мускулни глави на раменете. Повтаряме това в 4 серии по 12 повторения. Сега ще ви покажа второто упражнение. То натоварва предимно в задната мускулна глава на раменете. Изпълняваме това упражнение в 4 серии по 12 повторения. Препоръчителната почивка между сериите е 1 минута, между самите упражнения е 3 минути. Последното упражнение, което ще ви покажа, натоварва предната мускулна част на раменете. Това е вдигане на ръцете напред с гири. Това упражнение също може да бъде изпълнено и с лост, но ние за това предпочитаме гири. Аз ще използвам 2 кг, а вие може да използвате килограми, които ви позволяват свободно да изпълните 3 серии по 12 повторения. Завършваме днешната тренировка с упражнения за разтягане, които ще ни направят по-гъвкави и ще спомогнат на тялото ни да се възстанови по-бързо от физическото натоварване.
Това беше за днес от Sky Gym. Надявам се да съм ви била полезна. До следващия път!